Време е църквата да стане агресивна. Думата агресивен означава смело и енергично преследване на целите. Време е да бъдем агресивни. Не можем да бъдем пасивни. Не може просто да си седим и да чакаме нещо да се случи. Не може да седим и да казваме, ако е Божията воля да бъда победител, ще стане от само себе си. Можеш да умреш с такова мислене. Можеш да изгубиш всичко, като мислиш по този начин. Време е да заемем твърда и решителна позиция. Време е да бъдем воинствени. Воинствен означава енергичен, неотстъпчив в преследването на целите си. Кажете го, неотстъпчив. Воинствен. Станете воинствени срещу врага. И е време да бъдем напористи. Напористи означава да сме уверени. Увереност не просто в себе си, а в този, който живее в теб. Амин. Нека дявола разбере, че 1 Йоан 4.4 не е просто 50-ническо клише за теб, а е откровение. По-велик е този, който е в мен, от онзи, който е в света. Алелуя. Можеш ли да извикаш амин? Напорист означава да бъдеш уверен, да имаш твърда решимост, да отстояваш това, в което вярваш. Слава на Бога. Трябва всеки ден да държиш вярата си пред лицето на дявола. Той със сигурност ще ти натяква какво вярва и няма да го прави само в неделя или на християнски конференции. Той ще те атакува всеки ден по 24 часа, ако може. Тогава трябва да бъдеш още по-настъпателен от него. Но той не ме оставя на мира. Ами тогава обърни нещата. Нека дявола започне да казва, те не ме оставят на мира. Но аз му се противопоставям, а той пак се връща. Ами продължавай да му се противопоставяш. Амин. Не спирай да му се противопоставяш. Нека да отворим на Второзаконие 20, където Бог ни дава правилното отношение към битката. Второзаконие глава 20. Започваме в стих 1. Когато излезеш на бой против неприятелите си и видиш коне, колесници и войска повече от тебе, да не се оплашиш от тях, защото с теб е Господ, твоя Бог, който те е извел от египетската земя. Забележите, че това са думите на главнокомандващия. Бог ни дава стратегия за война. Показва ни как да се държим в битка. Понякога изпитвам състрадание към Бога. Той е главнокомандващ на армия, която, ако сте я забелязали наскоро, изглежда като сбор хаотични войници. Не различават ляво от дясно, не зачитат подредбата на ранговете. Имаме редници, които се опитват да бъдат генерали. Имаме сержанти, които се молят генералите да умрат, за да могат да ги заместят. Имаме цяло движение, което се нарича поколението на Исус Навиев, а има толкова общо с Исус Навиев, колкото аз горила. Той никога не е искал да заеме мястото на Моисей и никога не се е молил Моисей да умре, за да може той да е следващият. Това са ненормалници, които търчат наоколо и си мислят, че са Исус Навиев. Не искам да съм на мястото на Бог, главнокомандващ на армия, в която половината войници дори не знаят кой е врагът. Представете си да сте главнокомандващ на армия, в която войниците насочват оръжията си срещу главния щаб. Боже, защо ми направи това? О, Господи, Ти ме разболя! О, Господи, Ти разби колата ми! Защо ми го причини? Или какво ще кажете за тази част от армията, която отказва да носи бойна екипировка? Бог ни заповяда да сложим цялото Божие всеоръжие, а цели деноминации ходят само с шлем. О, те вярват в спасението. Да, ние вярваме в спасението. Представете си ги каква са картинка, ако ги погледнете в духовния свят. Тичат наоколо голи с нищо друго, освен шлем. Как смятат да победят дявола? Да го накарат да умре от смях ли?
Какво бихте направили, ако вие сте прикрити някъде и виждате вражеската войска да слиза от хълма и всички са абсолютно голи, с нищо по себе си, освен шлемове? А друга част от армията няма праведен ни един. И наградникът го няма. Ние не вярваме в тези щуроти за вярата. Айде, и щитът замина. Ехо. И Бог трябва да се справя с това. Когато бях изпратен в армията и ме изпратиха в Форт Дикс, Ню Джерси, помислих, че съм попаднал в ада. Това беше по време на Виетнамската война, 1967. Никога не бях напускал юга. Не знаех, че има нещо отвъд Арканзас, Тексас, Луизиана или Мисисипи. Изпратиха ме в Форт Дикс, Ню Джерси. Взех самолета, кацнах на летище Филаделфия, натовариха ни в един камион и ни закараха до базата. Там ни чакаше сержант, който изглеждаше като мечока Смолки. Започна да крещи едни от най-грубите и вулгарни думи, които бях чувал, и той го каза по наш адрес. И аз не помръднах, защото не се асоциирах с тези неща, които той ни наричаше. Така че аз не помръднах, но той настояваше да сляза от автобуса. Той ни нареди в една линия там навън и застана точно пред нас, минавайки нагоре-надолу по редицата, доближаваше си носа до нашите лица и крещеше така, сякаш всички сме глухи. Казваше едни от най-грубите неща, които някога съм чувал. Разправише ни какво щял да направи, забраняваше ни дори да си помислим, че може да се измъкнем. Викаше: вие нещастници, ще ви направя войници, ако изобщо е възможно, и ни обиждаше по всякакъв начин. Трябва да разберете, това беше по време на хипи движението и точно до мен стоеше един хипи, когото никога няма да забравя. Аз бях бояджия, току-що излязъл от автосервиза, с късо постригана коса, черни панталони, жълта риза с къс ръкав. Погледнах надолу по редицата към всички тези момчета, от които трябваше да се направят войници, и си помислих: Господи, тази страна е в беда. Това ли е всичко, с което разполагаме? В най-далечния край стоеше едно момче от Мисисипи, облечено в гащеризон и със сламена шапка. Явно беше дошъл с очакване, че ще оре някаква нива. И си помислих, по-добре да беше отишъл да оре. Стоеше там в гащеризон и сламена шапка. До него стоеше човек в костюм от 3 части, който изглеждаше като банкер. Помислих си, може би той си мисли, че ще бъде счетоводителя тук. В редицата имаше всякакви хора с различни идеи, вярвания, происход, раси. Но този хипи до мен никога няма да го забравя. Беше облечен в широки, шарени панталони в ярко зелено и бяло, с цветя навсякъде по тях и с коса, стигаща чак до тук. Беше толкова напушен, че дори още не осъзнаваше къде се намира. Постоянно се накланяше към мен, падаше върху рамото ми. Опитвах се да го бутна, но той пак се отпускаше върху мен. По едно време сержантът се приближи до него, застана нос до нос с него и започна да крещи: ти мръсен, гаден, грозен хипи, ще ти острижа косата, ще бъда твоята майка, баща, брат, ще направя войник от теб, независимо дали ти харесва или не, буклук такъв. И продължаваше да го обижда, и точно тогава хипито сякаш малко се осъзна, отвори очи и измърмори: мир, братко, мир. И си помислих: Господи, водим война, виж с какво разполагаме. Но знаете ли какво? За 8 седмици
Всъщност, дори по-малко, всичко се промени. Обучението в казармата продължи 8 седмици, но още преди края му аз вече не мислех като цивилен. Не изглеждах като цивилен, не говорех като цивилен, не се държах като цивилен и не се обличах като цивилен. Осъзнах, че тези хора са сериозни. Те наистина щяха да преобразят мисленето ми. Когато започнах последвалото индивидуално обучение за напреднали, вече бях станал войник. И бях горд, че съм войник. Амен. Когато за първи път влязох в Божията армия, се огледах и си помислих: Господи, наистина ли смяташ, че ще спечелиш света с тези хора? Имаме сериозен проблем. Но съм толкова благодарен, че Бог живее чрез вяра и не се влияе от това, което вижда. Нали? Погледнете съседа си и му кажете: ти ли си това, с което Бог трябва да работи? Това е, приятели. Огледайте се в тази зала. Това е всичко, с което Бог разполага. И хора като нас има по целия свят. Можете ли да си представите, Бог наистина вярва, че ще има славна църква, без петно, без бръчка, без недостатък. Бог наистина вярва, че тази армия ще стъпче смъртта под краката си, ще завладее Сатана, ще разруши крепостите му и неговото царство. И имам новина за вас. Ние ще успеем. Алелуя! Ще успеем. Но няма да успеем, ако бягаме от врага. Ще успеем, като устояваме на всяка огнена стрела, като ги угасяваме. Но не само това, време е да преминем от защита в атака. Гръбнете меча, влезте в настъпление и кажете на дявола: аз съм подготвен, аз съм готов. Бог е на моя страна. Можете ли да кажете амин? Забележете какво казва Бог. Ето го главнокомандващия, който ни дава правилното отношение за битката. Когато излезеш на бой срещу враговете си и видиш коне, колесници и народ по-многоброен от теб, за какво говори тук? За невъзможни ситуации. Някой днес изправен ли е пред невъзможна ситуация? Ами ето правилното отношение. Не се бой. Първото нещо, с което трябва да се справиш в битката, е страхът. Не се бой от тях, защото Господ твоя Бог, който те доведе от Египет, е с теб. Какво казва Бог? Няма причина да се страхуваш. Давал съм ти победи и преди. Избавил съм те и преди. Аз съм същия Бог, който ти помогна да победиш в предишната битка. И съм Богът, който ще ти помогне да победиш в тази. Слава на Бога. Следващия път, когато дявол започне да ти напомня за провалите ти, как си се предал, как си направил компромис, как си отстъпил и се чувствал като неудачник, просто му кажи: не съм същия човек. Тогава не знаех много, но сега знам. Аз съм подготвен да устоя. И още от сега ти казвам: няма да се откажа, няма да отстъпя, няма да направя компромис. Бог е на моя страна. Същия Бог, чрез когото успях да победя преди, ще успея да победя и сега в името на Исус. Можете ли да кажете амин? И когато дяволът ти напомня за провалите ти, ти му напомни за неговите. Припомни му Голгота. Библията казва: ако князете на този свят знаеха, нямаше да разпънат Господа на славата. Ако Сатана беше знаел какво ще се случи след кръста и възкресението, той никога нямаше да заведе Исус на Голгота. Но той се провали жалко и напълно. Когато дяволът ти казва, че си провал, кажи му: я, бързо седни тук на този стол, седни тук до мен да си поговорим. Искаш ли да говорим за провал? Добре. Не бягай. Нека ти разкажа за Голгота. И понеже си тук, да поговорим за твоето бъдеще. Твоята съдба не изглежда никак светла. Не го оставайте да се тръгне, преди да му напомниш за бъдещето му, защото той отива в огненото езеро, а ти към Божия престол. Можеш ли да кажеш амин? О, дайте на Господа силен вик на победа. Слава! Амин!
И като престъпиш в боя, свещеникът да се приближи и да говори на народа. Слушай, Израилю, днес вие тръгвате на бой срещу неприятелите си, да не прималее сърцето ви. Кажете го. Кажете го по-силно. Не бойте се и не изпадайте в ужас. Кажете го. И не треперете пред тях. Кажете го. Аз лично съм си записал в полето на Библията тези две думи. Без паника. Без паника. Защото точно на това разчита Сатана. Той се надява да създаде толкова голям натиск и толкова много димни завеси, че да те убеди, че ситуацията е невъзможна и в крайна сметка да те накара да се паникьосаш. И когато изпаднеш в паника, ти изхвърляш всякаква логика, всякакъв разум, всякаква истина. Паниката е неоснователен, безпочвен страх. Забелязал ли си, че когато изпаднеш в паника, забравиш всичко, което някога си учил? Няма значение на колко конференции си бил, в момента, в който се паникьосаш, забравиш всичко. Точно на това се надява дявола. Защото ако забравиш наученото и реагираш в паника, тогава няма да можеш да му се противопоставиш. А именно наученото, както казва апостол Павел, е това, което ще ти помогне да го победиш. Затова не се паникьосвай. Бог казва, че когато влизаш в битка, първото, с което трябва да се справиш, е страхът. Отношение. Не се бой, не се плаши, не изпадай в паника. Защо? Стих 4. Защото Господ, вашия Бог, Той е който ходи с вас, да се бие за вас против неприятелите ви, за да ви спаси. Обърни се към съседа и му кажи: Бог е на моя страна, няма причина да се паникьосвам. Амин. Сега нека отворим на 2 Царе, 23 глава. 2 Царе, 23. И да видим как трябва да се държим в битка. Обожавам това описание на Давидовите силни мъже. В този пасаж се говори за 3 от тях. В стих 8 се казва: ето имената на силните войни на Давид. Ахаманецът Избосет, главният между 3 храбри, той вдигна копие против 800 души наведнъж и ги порази. Можете ли да си представите? Избосет уби 800 врагове там, в една битка. Очевидно, филистимците го бяха ядосали прекалено много. Прекалено го бяха притиснали. И той просто започнал да размахва меча и когато всичко свършило, 800 от тях лежали мъртви. Лично той умъртвил силните войни на Давид. Но аз много харесвам Елиазар, синът на Додо. Знаете ли защо го харесвам? Защото ако един Додо може да го направи, тогава има надежда и за теб. Може ли да кажете амин? Обърни се към съседа и му кажи: Додота печелят, защо не и ти? Виж какво е направил Елиазар. И след него беше Елиазар, синът на Додо. И се казва, когато филистимците се събраха за битка, а мъжете на Израел излязоха против тях, той се изправи и порази филистимците, докато ръката му се умори и се залепи за меча. Наистина харесвам този мъж. Филистимците го бяха притиснали твърде надалеч. Той беше стигнал до предела си и каза: добре, искате битка? Битка ще получите. Грабна меча си и започна да го размахва. Докато не остана нито един враг жив. Някой накрая трябваше да му каже: спри, Додо, спри! Всички са мъртви. И той попитал: сигурни ли сте?
Да, Додо, няма нито един филистимец в полезрението. А когато бил убеден, че няма филистимци, му казали да прибере меча си. Той казал, не мога. Защо? Ръката ми се е залепила за него. Трябвало да откъснат меча от ръката му. И те казали, абе, Додо, това се нарича непоколебимост. Той не спря, докато нямаше нито един враг в полезрението. Амин. Много ми харесва Елезар, синът на Додо, но човекът, който наистина харесвам, е Шама. Вижте какво се казва. След него беше Шама. Когато филистимците се събраха в Тирия, където имаше нива, засята с леща, и народа побягна от филистимците, той застана. Кажете, застана. Какво ни казва Ефесяни 6? И като надвиете на всичко да устоите. И така стойте. Той застана сред нивата и я защити и порази филистимците. И тогава Господ даде голяма победа. Шама нямаше кой знае какво, само едно малко парцелче земя. Слеща. За някой може нищо да не означава, но за него беше всичко. Беше работил за него, обичаше го. И всеки път, когато филистимците минаваха през селото, те газеха точно през неговата лещена нива и съсипваха реколтата му. Но този път Шама каза, достатъчно, повече няма да го търпя. Следващия филистимец, който стъпе в моето поле, ще го убия. И ето, че филистимците идват. Цял отряд. И Шама стана точно по средата на лещената си нива. И каза, добре, години наред тъпчете моята земя, но повече няма да стане. Аз бях в конференция на вярващите и научих как се воюва добрата битка на вярата. Вече няма да губя нищо. Той застана, защити нивата си и разби враговете. И Бог му даде велика победа. Алелуя! Колко дълго още ще позволяваш на дявола да ти краде всичко? Време е да застанеш твърдо и да му кажеш. До тук беше. Някой от вас сестри, които се молите за съпрузите си. Може би си мислите, ама той е един безобразник. Може би е загубен. Може да върви направо към ада. Но кажете на дявола. Може да не е кой знае какво, но е мой. Ясно ли е? Това е моята лещена нива и ти няма да я получиш. Кажи на дявола. Или пък за децата ти, изгубени в наркотици или алкохол, кажи му. Да, може би заслужават ада, но няма да отидат там. Ясно ли ти е? Това са моите деца. Това е моята лещена нива. И ти няма да я получиш. И вие, пастори, може би църквата ви не изглежда голяма или впечатляваща. Кажете на дявола, може да не е много в очите на другите, но това е моята лещена нива. И ти няма да я вземеш. И застани твърдо, а не в такава поза на отстъпление. Библията никъде не казва, угасете всички огнени стрели на нечестивия с задната си част. Единственото, което това означава, е компромис. Означава отстъпление. Време е да се научим да воюваме като Давид. Веднъж Давид се прибрал у дома и видял, че цялото му село е изпепелено. Всички жени и деца били отведени в плен. Никой не бил убит, но всички били пленени. Когато Давид и мъжете му видели тази гледка, всяка къща била изгорена. Всички били отведени в плен. Библията казва, когато Давид и мъжете му видели тази гледка, те седнаха и заплакаха. Библията казва, че плакаха, докато не им останаха повече сълзи. Искам да ви кажа нещо. Имаш право да бъдеш съкрушен. Случва се.
но нямаш право да останеш в това състояние. Аз знам какво е да седиш и да плачеш, докато не можеш да изплачеш и капка повече. Минал съм през това. Но аз не трябва да остана така. Когато четете това, какво се казва? Те плакаха, докато не им останаха повече сълзи. Давид се огледа и неговите собствени хора го обвиниха за случилото се. Дори искаха да го убият с камъни. И той имаше всевъзможни причини да се откаже. Можеше да каже: Боже, аз съм пълен провал, провалих се като лидер, провалих се пред мъжете си, провалих се пред теб. Можеше сам да събере камъни и да им каже: ето, убийте ме, не искам да живея повече. Но Библията казва нещо друго. Но Давид се укрепи в Господа, своя Бог. Когато се намираш в тази позиция, когато имаш огнени стрели забити навсякъде, в гърба, в каската, в коленете, на всяко място, където може да се забие стрела, когато си силно потиснат, когато в естественото изглежда, че няма абсолютно никакъв изход, че някой може да ти помогне, трябва да направиш това, което Давид направи. Укрепи се в Господа. Ще трябва да станеш своя собствен най-добър мотиватор, защото ще има моменти, когато няма да има кой друг да те насърчи. И ако не знаеш как да се насърчаваш сам, тогава няма да има никакво насърчение. Как се насърчи Давид? Трябва да помниш, това е човекът, който написа псалмите. Искаш ли да видиш как Давид се насърчаваше? Прочети псалмите отново. Той правеше изявления, като: хиляди ще падат от страната ми, 10 хиляди от дясно ми, но до мен няма да се приближи. Господ е с мен, Господ е моя пастир, Господ е моята кула на избавление, Господ е моя сила. Давид започна да се окуражава. Как? Започна да си припомня завета с Бога и след като завърши да се насърчава, Божията сила отново започна да изпълва духа му. И вместо да седи и да приема поражението, Библията казва, че той промени отношението си към ситуацията. И вместо да се примири с мисълта, че всичко е загубено, Библията казва, че той попита Господа: да ги преследвам ли? И Бог му отговори: не само ги преследвай, но ги настигни и възстанови всичко. Алелуя! Това е Божия план за теб и мен днес. Не е Божията воля да загубиш. Не е Божията воля Сатана да ти отнеме всичко. Божията воля за теб днес е: стани, насърчи се в Господа и кажи на дявола: аз имам Божията заповед да преследвам, да настигна и да възстановя всичко. Амин. Свали всички тия стрели от гърба си и кажи на дявола: време е за нова битка. Колко от вас са готови да станат днес и да влязат в агресивно настъпление срещу врага? Алелуя! Хайде, станете! Дайте слава на Господа! Халелуя! Халелуя! Give the Lord a shout! Hallelujah!